Благословен да бъде Господ Исус Христос тази вечер, любезни брати и сестри. Бъдете благословени отново славното име на нашия Господ Исус Христос. Тази вечер наистина вие сте благословени. Блажени са краката на онези, които наистина прекрачиха в молитвения дом. И псалмопевецът Давид винаги се радваше, когато идваше време да дойде в молитвения дом. Тогава, когато наистина някой му казваше да отиде в молитвения дом, той се зарадваше. Защо се зарадваше псалмистът Давид, когато наистина някой му казваше да отиде в молитвения дом? Защото имаше плънта в сърцето си и любовта към Бога. Жаждата и копнежът на Бог. Той винаги по всяко време се радваше, защото наистина той ще прекара време с Господа. Той ще прекара време с Царят на царете. Той ще прекара време с Господ на господарите. Той ще прекара време с нашия Господ, който умря и възкръсна, за да може ние всички наистина да живеем с Него. Псалмопевецът Давид казва 122 псалом. Нека да се справим, за да може да започне нашето богослужение, което да му дадем цялата почит. Псалмистът Давид казва: зарадвах се, когато ми рекоха да отиде в молитвения дом. Ето нозете ни стоят отвътре и портите по Ерусалиме. Зарадвах се, когато някой ми рекоха да отиде в молитвения дом. Всеки един от нас трябва да се зарадва, защото нозете ни стоят пред нашия Господ Исус Христос. Защото нозете ни стъпваха наистина в молитвения дом, там където срещаме кладенецът на радост, там където срещаме кладенецът на мир, там където усещаме кладенецът на любовта. Защо трябва да се зарадва? От псалмопевецът Давид казва 121 стих: издигам очите си към хълмовете. Защо трябва да се зарадва псалмопевецът Давид? Защото той ще издигне очите си към Господа. Не само ще издигне очите си към Бога, но той ще издигне сърцето си пред нашия Господ Исус Христос. Той казва наистина 121 стих: издигам очите си към хълмовете, отде идва помощта ми. Помощта ми е от Господа. Всеки един от нас трябва да познае и да разбере, че от никой, от ничия помощ не може днес да даде мир, да даде утеха, да даде любов, да ни посее спасение. Но спасението ни и помощта ни идва от Господа. Тази вечер нека да се развесели сърцето ни. Нека да отдадем почет и хваление към Бог, защото ние идваме да представим телата си в жертва, жива, свята, благогодна, да бъде на Бога. Ти не жертваш себе си нито на никой човек, ти жертваш себе си за Господа. Тази вечер, Господи, отново идваме пред Твоя благодатен престол, Господи, пред Твоята милост, Господи, се покладваме Ти пред Твоето свято име, Боже мой.
Защото наистина Божието Слово ни казва, че винаги по всяко време трябва да се радваме. Трябва да се радваме, защото в радостта на Господа е нашата сила. Сила, която наистина ние да се радваме. Сила, която наистина ние да побеждаваме във всяка една ситуация. Защото Бог го обещава. Аз съм с вас през всичките дни на живота. Аз ще бъда с вас. И през огън да минеш, няма да се потопиш. И през река да минеш, няма да се потопиш. Защото аз съм Бог, който обещал да бъда с теб. Алелуя! Спомняйки се историята на Данаил, когато звучаха, всеки, който чуваше този свиреп, той трябваше да се наведе и да се поклони на този голям образ. Тези силни мъже на вярата, казва Божието Слово, казаха на царя, че никак
никак няма да стане това, царю. Ние няма да се покланяме нито на теб, нито на образа ти, нито на твоето свиреп, които ще чуят ушите ни. Ние имаме само един, на който можем да преклоним колене, на който можем да преклоним сърца, на който можем да преклоним тяло. И това е Господ на господарите. И той казва: намусен, нажежил огъня повече, отколкото беше. Хвърля ги в пеща. И виждайки, те влязаха три. В погледа на сатрапите се виждаше 4. Кой беше друг? Човешкият син Исус Христос, който обеща, където и да сте 2 или 3 събрани, и аз съм посред вас. Нека Бог да ни благослови. Бог е верен на своите обещания. Бог е верен на своите обещания. Че тази вечер ние верни ли сме на Бог? Ние верни ли сме на Бог? Защото наистина тогава, когато отиваме в река Йордан, да се кръщаваме от Исус, казваме: докато сърцето ми топти, аз ще служа на Господа. Ще бъда верен, ще приемам и ще изпращам. Ще благославам и ще помогна. Така че Божието Слово ни казва: бъди верен до смърт и аз ще ти дам венецът на живота. Нека Господ да ни благослови. Този, който е в света, нека Господ да ни благослови. В Римляни 4 глава от 18 стихове, забелязаната вяра, нашата тема ще бъде забелязаната вяра. Защото виждайки Словото на Бога и забелязваме някои герои, които не уповаваха на своите виждания, но не уповаваха на своите очи, какво виждат, но те уповаваха на Святия Дух, на обещанията на Бог. И те са били винаги движими от Бога. И те чакаха обещанието, което Бог им даде. Нека Господ да ни благослови. И казва Божието Слово в Римляни 4 глава от 18 стих: Авраам, надявайки се, без да има причина за надежда. Вижте, Авраам, надявайки се, без да има причина за надежда, обаче повярва. Повярва, за да стане отец на много народи, според реченото: толкова ще бъде твоето потомство. Без да ослабне в вярата, той се даваше сметка, че тялото му е вече замъртвяло, понеже бе на около 100 години, както бе замъртвяло. И Сарийната утроба обаче относно Божието обещание не се усъмни чрез неверие, а се закрепи в вярата и отдаде слава на Бога. Уверен е, че това, което Бог обещал, той е силен да го изпълни. Затова му се вмени за правда. Нека Господа ни благослови. Виждаме забелязаната вяра на Авраам, които без да има причини, които наистина Авраам, които без да има надежда, но повярва. И вярата му се вмени за правда. Халелуя! Вярата му се вмени за правда, защото той е този, който се отдаде на обещанията на Бог. Той включи сърцето си към Божият въпрос към него. И този въпрос беше, че ти ще бъдеш отец на много народи.
И неговото повярване, казва, му се вмени за правда. Халилуя! Не е ли така с нашия живот? Много често, ето как Авраам получи своето чудо. Авраам прие в сърцето си Божието обещание. Той повярва и прие сърцето си това, което Бог обеща. Авраам, без да види в коя земя отиваше, без да види своя син, който ще му даде, той повярва. Нашата вяра не е видима, а нашата вяра е невидима. 2 Коринтияни казва Божието Слово, 4 глава 8 стих, който ние не гледаме на видимото, но на невидимите. Защото видимите са временни, а невидимите са вечни. Нека Господ да ни благослови. Авраам точно беше уверен, че това, което е обещал, Бог е силен да го изпълни. Когато вярваш на Бог, ти трябва също да имаш увереност. Също трябва да имаш увереност. Защото без увереност ти няма да имаш доверие в Бога. А вярата е следствие от това ние да имаме доверие на Бог и да следваме обещанието, което Бог обеща. И Той е силен да го извърши. Нека Господ Бог да ни благослови. Авраам е този, който беше изпитан. В Битие 22 глава от 1 стих казва, че Авраам беше изпитан. Изпитанието на Авраам не беше за него. Изпитанието на Авраам не беше за него. Изпитанието на Авраам беше за вярата му. Изпитанието не е за нас. Изпитанието не идва за нас. Изпитанието на вашата вяра произвежда твърдост. Халелуя! Когато нашата вяра бива изпитана, тя бива твърда. Тя става твърда. И нашата твърдост извършва делото на Бога усъвършенстване. Тогава, когато ние устояваме твърдо в Бога. И в Евреи казва Божието Слово, 11 глава от 1 стих, вярата е даване. Вярата е даване на твърда увереност на неща, които ние не ги виждаме. А имаме увереност да се надяваме. Халелуя! Имаме увереност да се надяваме. Имаме убеждение, че нашата вяра в Бога е даване. Авраам, след като на 75 години Бог го избра, присели го в земята, където той му обеща, че ще го благослови. Авраам, който изчака цели 25 години от живота си, тогава, когато Бог го благослови с Исак, той му каза, Аврааме, вземи своя едничък син и отиди в Местомория и го принеси в всеизкаране. За да изпита вярата на Авраам, му поискал най-ценното. Но това, което той много години чакаше, Авраам чака цели 25 години, за да се сбъдне реченото от Бога, че той ще бъде отец на много народи, че ще има наследник, който да остави след себе си. И след това Бог го изпита. Бог поиска най-ценното от Авраам. Авраам какво направи? Нито зададе въпрос на Бога, нито каза на своята жена, нито се оплаквал на Господа, че
Той само има едничък син, но той без да се клати нито наляво, нито надясно, той взе добитъче, взе сина си, взе дървата и почна да тръгне. Там, където Бог го заселваше, за да изпита вярата на Авраам. Бог видя сърцето на Авраам, към кого ще бъде. Дали ще бъде към неговия син, дали ще бъде към Господ Исус Христос. Но вярата на Авраам беше към Бог. Той каза, когато се обръща от сина му към Авраам, Исак му каза: тате, ето агнето, ето дървата, къде е жертвата? Той му каза: Йова Ире, Йова Ире, Бог ще промисли. Бог е промислил агнето. Когато Йоан Кръстителя видя в първа глава от 29 стих, казва: ето иде агнецът, който носи грехът на целия свят. Нека Господ Бог да ни благослови. Агнецът, който наистина е Исус Христос, който наистина не остави Авраам да пожертва сина си, но той изпита вярата на Авраам и той показа това не само на своите думи на Авраам, но го показа на дело на кръста. Че той е само способен, който може да умре на кръста и на третия ден да възкръсне. Нека Господ Бог да ни благослови. Това казва Божието Слово, че вярата е даване. Ние трябва да дадем нещо от себе си. Какво да дадем? Бог не ще нашите пари, Бог не ще нашите коли, нашите неща. Бог иска сърцето ни. Сърцето ни, живота ни. Бог иска ние да му служим. В Римляни казва 12 глава от 1 стих, Божието Слово казва: да представите телата си в жертва, жива, свята, благогодна на Бога. Тялото ни иска да бъде непокътнато. Духът ни иска да бъде непокътнато. Душата ни иска да бъде непокътната. Защото на Бог са ценно. Ценни сме ние. Тялото ни е ценно за Господа. Защото ние сме храм на Святия Дух. И с това ние трябва да дадем. Вярата е даване на твърда увереност за неща, които ние не ги виждаме. А ние трябва да дадем от себе си. Какво да дадем? Благодарност на Господа. Да му служим, с устите си да го хвалиме и да издигнем святи ръце към Господ Исус Христос. Виждаме една история отново за един разтревожен баща, който неговия син падаше често в огъня и правише гърчове. И никой нямаше силата да го успокои. С копи вода го спестяваха, казва Божието Слово, и нямаше никой друг, който да им помогне. В Матея, казва Божието Слово, 17 глава от 14 стих. Ние виждаме там историята за изцелението на епилептичното момче, който Бог видя. Самият баща, който търсеше изцеление за сина си. В Матея казва Божието Слово, когато дойдоха при народа, приближи се до него един човек, който коленичи пред него и каза: Господи, смили се над сина ми, защото е епилептик и зле страда, понеже пада в огъня и често във вода, и доведа го при Твоите ученици, но те не можаха да го
изцелят. А Исус в отговор им рече: о, роде невярващ, извратен, до кога ще бъда с вас? До кога ще ви търпя? Доведете го тук при мен. Исус смъмра беса и той излезе из него. И момчето оздравя от същия час. Тогава учениците дойдоха при Исус насаме и казаха: защо ние не можахме да го изгоним? Той им каза: поради вашето маловерие. Поради вашето маловерие. Не трябва ние да отидем нито по най-големите доценти, нито най-големите доктори, нито най-големите врачки. Ние трябва да отидем и да идваме при Христос. Исус каза на тях, на този разтревожен баща: доведете го тук при мене. Кого носим ние тази вечер? Носиш ли някого в себе си? Ти не си го носил пред мен. Носил го тази вечер наистина при Исус Христос. Защото когато ние виждаме историята на този човек, ние виждаме реакцията. Той е дошъл при Исус не с изправена глава. Той е дошъл и коленичи. Показал вид на смирение. Показал вид на смущение. Показал вид на безсилие. Че той не е силен да помогне на своя син. Той е безсилен да помогне на своят едничък син. И той каза: Господи, смили се над моя син. Смили се над моя син, защото често пъти пада в огъня, прави гърчове. Доведай го при твоите ученици и не можаха да го изцелят. Да, няма да могат да го изцелят. Защото тогава, когато ние се молиме и полагаме ръце без Святия Дух, нищо няма да стане. Все още Исус не им дал власт. Все още Исус не ги е изпълнила с Духът на Бога. Все още Исус беше там, за да им показва смирението, за да им показва силата на Бог и те да повярват, че Той е Месията, че Той е Царят. Ние виждаме един баща, който е дошъл с проблема си. Лекарството е за нашето изцеление. Да кажем наистина на Исус истината. Този разтревожен баща е дошъл и каза на Исус самата истина, че неговия син е болен от епилепсия. Често пъти много от хората крият болестта си и не могат да получат изцелението си. Нашето лекарство е за нашето изцеление е да кажем истината. За да кажем истината, тогава Бог ще ни изцели. Историята на Исус, когато беше на земята, виждаме какво искаш да ти стори. Каза: искам да погледна. Погледни. Какво искаш да ти сторя? Няма кой човек да ми помогне, Исусе. Искаш ли да оздравееш? Искаш ли да оздравееш? И Той наистина го оздравя. И Той
от тази постелка, която 38 години беше там. Защото той не казваше наистина проблема си. Той не казваше нуждата си. А днес лекарството е за нашия проблем. Ние да кажем истината за Господа. Ние когато казваме истината, ще получим отговора, който получи този баща. Какъв беше отговорът към този баща? Доведете го тук при мене. Халелуя. Доведете го тук при мене, защото само при Исус има освобождение. Само при Исус, си срещата с Исус наистина освобождава човека. При срещата с Исус проблемите и болестите изчезват. Нека Господ да ни благослови. Защо Божието Слово ни казва, Исаия 45 глава, 22 стих, към мене и към мене погледнете и спасени бъдете. Псалом 50:15 казва, призове, аз ще дойда, а вие? Иеремия 33:3 казва, извикайте към мене, халелуя, и аз ще дойда и ще ви избавя. И ще ви покажа велики и тайни неща, които вие не знаете. Какво не знаем? Не знаем помислите на човека, които може би стои срещу мен. Не знам клопките на човека, които може би стои срещу мен. Не знам ямите, които наистина някой човек крие за някого. Но когато извикам към Бог, Той ще ми ги покаже. Извикай към мен и аз ще ти отговоря. Исус каза, отговорът, доведете го тук при мене. Халелуя! Доведете го тук при мене! Извикайте към мен, казва, и аз ще ви отговоря. И ще ти покажа велики и тайни неща, които ти не знаеш. Когато наистина ние извикаме към Бог, ние откриваме тайните на Бог. Велики неща, които Бог прави в живота ни. Имаше един човек, който отишъл при Исус. Имаше една дъщеря, която беше 12 годишна. Която беше казала Божието Слово само за умиране. Той отиде при Исус и каза, извика го да дойде къщата му. Исусе, смили се над мене. Исусе, смили се над мене. Защото дъщеря ми е само на умиране и тя казва е само на 12 години. Моля те, ела у дома и я изцели. Тогава дошъл още един вестител и каза на Яир, не дай да безпокоиш учителя, защото твоята дъщеря е умряла. Как се чувстваше този баща? Как ли прие този вест, който той е чул със собствените си уши? Но Исус веднага се обръща към него и каза, всичко е възможно за този, който... Днес много от хората казват, всичко е възможно за този, който има пари. Всичко е възможно за този, който има добри приятели. Всичко е възможно за този, който е силен в този свят. Но света го казва. Но ние казваме, всичко е възможно за този, който вярва. Вярата в Бога е нашето изцеление. Той му каза,
всичко е възможно за този, който вярва. И то, отивайки в къщата на този човек, Яир, казва една жена, която беше богата. Една жена, която имаше пари много. Една жена беше, която наистина познаваше много добре най-големите доценти. Изхарчи парите си. Ако искате да прочетете за нея в Лука 8 глава 42 стих. И тя наистина си каза, само да се докосвам до него, аз ще оздравея. Тази вечер какво си казваш ти? Тази вечер какъв въпрос си задаваш на себе си ти? Задай въпрос на твоята вяра. Реагирай твоята вяра, че само ти тогава, когато се докоснеш до Бога, ти ще бъдеш изцелен или изцелена. Ти тогава, когато се докосваш до Бога, ти ще бъдеш благословен и благословена. Ти тогава, когато се докосваш до Бога, ти ще бъдеш наистина за благословение на другите. Нека Господ Бог да ни благослови. Тази жена си каза, само да се докосвам до Исус, аз ще оздравея. Знаете ли какво е през тази голяма тълпа да направи усилие да се докосне до Исус? Така е днес, за да сме близо до Исус, ще дойдат много от хората, които ще искат да ни спрат. Както, знаете ли кой е Вартимей? Когато наистина той искаше от Бога Исус да дойде пред него и да му каже от какво има нужда. Хората го удряха, хората го плеснаха, хората го възпираха, защото той беше сиромах и просяк. И той беше сляп. Но той още повече викаше. С това ние не трябва да спрем. С това ние не трябва да спрем, а ние трябва да извикаме към Господ Исус Христос. Както тази жена не е спряла, тя се докосна до Исус и тя беше изцелена. Нека Господ Бог да ни благослови. Както тази вяра, която имаше стотникът, той отишъл при своите старейшини и каза на своите старейшини да отидат да кажат на Исус, че неговият слуга е болен, че нужен е Исус да дойде и да изцели слугата му. И старейшинският въпрос, знаете ли какъв беше към Исус? Той заслужава да му правиш добро. Защото този човек по нашият език е днескашно време е този батальон, който имаше 100 войници. Заслужава да му направиш добро и да дойде да изцели слугата му, защото той е построил синагога. Исус, отивайки къщата на този човек, когато дошли вестители да му кажат, че Исус идва, той скокна и слезе навън и каза: Господи, не си прави труда да дойдеш в къщата ми, под страдата ми, защото счетох се недостоен ти да влезеш в моята страха. Но кажи само дума и слугата ми ще оздравее. Каква голяма вяра имаше този човек! Каква голяма увереност в Бога, че само дума от Господа носи твоето изцеление! Халелуя! Само дума от Бога носи твоето спасение! Не е грешно, че той не е приел Исус в своя дом. Нямаше нужда, защото той го е приел вече в сърцето си. Защото той го приел вече
сърцето си. Няма нужда да приемем Исус в дома си, а да бъде далеч от сърцето ни. Този човек прие Исус в сърцето си и каза: само дума, Господи, само дума, Исус, и слугата ми ще оздравее. Така че тази вечер наистина си вярвам, че Божието Слово, както казва в Римляни, вярата идва от слушане, а слушането е от Божието Слово. Божието Слово нахранва вярата ни слуша и изпълнява. Не читателите, не слушателите, а изпълнителите. А един изпълнител казва: праведният чрез вяра ще живее. Праведният чрез вяра ще ходи. Праведният чрез вяра ще се моли. Праведният чрез вяра ще проповядва. Праведният чрез вяра ще пее. Халелуя! Всичко това, което прави праведният, ще го направи чрез вяра. Нека Господ Бог да ни благослови.